Сега нека да се отваря на Мемет, да го чуя какво прави. Ало, Мемет! Ще дойде. Ало, Мемет! Яла, брат, малко да се разкараме. Ще една задача за тебе. Колко откранем 10 камена. 10 камена. Ходиш долу и все. Знаеш какво по-хубаво ти яла? Оф, такава къща. Пета, идвам, чакай ме, идвам. И много типело не иска да идва. Ай, мързелив. Чакай, взех малко колата да ида малко при тях. Ще го видя какво прави та шматка дебелата. И че цял ден лежим на този диван, като му дах тия 30 000. Кака ще се взел, мале. Мемет! Мемет! Тук ли си? Ой, идвам, чакай ма. Че не мога бягам, чай да отключа. Не мога бягам. Измърх се. Мемет, са тия дрехила? Ами аз ги взех, няма облика. Няма взех моите дрехила, Мемет. Мани ги тия дрехила. Искам да ги няма. Хубаво. Отивам, айди. Отивам. Че не мога да бягам. Аре бе, по-бързо. Остава, Мемет. Мемет. Да. Как са, ето. И каква беше мисълта? Толкова ли си тъп, трябва да откроем 10 камиона? Че, какво 10 камиона? Откъде е 10 камиона да вземем? Ще трябва да ги вземем от едно място. Колко такова? Получи ли си 10 камиона да вземем ние? Ти не си добре. Ала това е мисля за 25 милиона. 25 милиона ли? Бой, много ги искам тези 25 милиона. Хайде. Идвай. Хайде, скочи в колата. Скочи в колата, бе. Хайде, отиваме. Хайде, идвай. Идвай, де. Чакай да заключа обаче. Заключих. Хайде, скочвам. Айде. Познаваш ли някой? Да, от махлата имам един човек. От коя махла? Южната. Добре, тя е на близко. Сега ще питаме там някой да дойде да помогне. Аз знам един човек, как се казва, Хакан. Добре, сега ще му го питаме. Ето е махлата. И стария ми квартал тук, колко играхме. Мале, не мога да помня всичкото. Детско. Аз ще им да викам Хакан. Факаш, бе. Май беше предпоследната. Чакай да видя. Хакане! Знаеш ко, аз тръгвам за камиона, за бусовете. Хайде, аз тръгвам, ти се викни. Хакане, вземете буса ми. Чухте ли ма? Добре. Айде, отивай. Ко се развика, бе? Който деца развика? Како искаш, отивай? Това Мемет лева? Вай, те много се променила. Ами един човек ми дай 30 000, става вече много богат, работя с него, храна съм. А ти много богат станала? Ето обиждах преди много, сега завиждам, вместо ти да завиждаш на мене, аз завиждам. Защо ме викаш? Да открадем 10 камиона. Какви 10 камиона, бе? Пълни са злато. Какво каза? Пълни са злато ли? Хайде, какво чакаме и да тръгваме? Ама доста е трудно. Нищо няма трудно, батко. Хайде да тръгваме. Айде. Пистай ми вече. Омръзна ми. Само масваш. Ти ма молиш тук, батко. Ама са злато. Не съм чул. Хайде да тръгваме. Аз ви оставам камиона, вие ще тръгвате. Чухте ли ма? Добре. Значи взем колата и ви оставам буса. Айде. Какъв бус? Айде, скача ударила Мемет. Айде, по-бързо, Мемете. Айде, да тръгваме сега. Мястото се намира на отпадъците за вредните емисии. Добре. Айде сега. Айде по-бързо се да не начуят. Айде бе, Мемет. Айде по-бързо. Браво, така.
Мемет, сега ти отиваш да влизаш вътре, да търсиш камионите. Аз ще обикалям отвънка да пазя ти. Вай, тук много страшно. Чакай да влизам. Арела, Мемет, идва. Арела, Мемет, по-бързо, вземи Мемет, да не му бягаш. Айде, аз отивам за да търся. Айде. Ой, тук сега ще влизам да търся нещо, дето има да открадна сега. Айде, Мемет, отивай вътре, какво търсиш? Чакай, тила малко, чакай, Вай, какъв пистолет да се пазя, пистолет. Вай, и фенер, някакъв фенер, така. Какъв камион ми разправя, Мемет, аз не знам. Тук няма никакъв камион. Дали ме лъжат сега? Чакай, иди да отзари. Намерих камиона. Тук пълно. Това злато има ли тук вътре? Чакай да видя дали има злато. Чакай, да видя. Вай, това верно има злато вътре. Сега ще открана тайно аз от Мемет. Сега ще ви то Мемет. Мемет, намерих злато. Ела, Мемет. Наистина ли? Яла, намерих злато. Ти си най-добре. Трябва да вземем 10 такива, ама не можа да ги намеря тия 10. Айде, скачай вътре. Айде, идвам. Не мога да бягам. Сега къде трябва да отиваме? В тайна там, автокъща. Автокъща ли? Коя? Първата или втората? Новата или старата? Беше старата, ако не са върна. Тази врата не се отваряла. Какво да направя сега? Чакай да... Ко са бъгва? Ко се занимава масла? Гледай как си бъгва. Я ми разкажи повече за този, как там сега, крискули, как сега, я не го знам. Така, той е един доста богаташ. Голям. Затова ли работиш за него? Само да му казвай, че така работя заради парите, не да го пазя. Добре. Ето е старта автокъща. Не, чакай. Ко станала? Той живи на новата, не беше на новата. Кажи на новата, какво ме разкарваш сега тук да обикалям как ненормален? Няма, забравих му. Айди да тръгвам и тук. Мемет, айде отивала, Мемет. Чакай. Това злато сега ще бъде моето. Айде, чао, Мемет. Сега откранах злато. Сега ще има много хубаво злато, милионер ще стана. Ще бягам от тази държава тук, този град. Направо милионер ще стана. Какво са? Един човек от махалата. Хакан се казва, открадна ми парите. Моля, намерете го. Успокой се, сега ще го намерим. Не се притеснявайте. Добре, само ми кажи къщата къде е. Сега ще кажа. Давай направо към южната махала. Кажи на тяхните. Добре.